Здравейте и добре дошли, приятели! Пак опенинг! Да видим какво ни предстои в днешното видео. Нека съберем 1000 харесани, разбира се, не ни предстои нищо. О, премиум електрум плеерс пак. Не съм сигурен тези пакет дали заслужават. Ще си помисля и ще видим дали точно тях ще отваряме. Но да видим какво ще се получи в този пак опенинг. Надявам се тези видеа да ви харесват. Имаме 5 такива. Започваме, приятели! Да видим какво ще се падне тук. Легенда очаквам аз. Не са панели от първия път. Но пък какво да се прави, не мога пък се панели да ни се падат. Не може винаги панели, ето го Voice Exchange. Бре, отварям още един плеер, премиум Electrum Players Pack. Да видим какво ще ни се падна от този премиум Electrum Players Pack. Добре, не са панели отново. Ами, как да ви кажа. Нищо по-специално. Премиум Gold Pack, да видим какво ще ни се падне. Хайде, моля ти се, хайде нещо. Без панели отново, какво става? Никакви панели. Защо ни го причинява играта? И този път без панели. Абе, не е добре работата нещо. Премиум Electrum Players Pack, последния. Да видим какво ще ни спадна от него. И все пак очаквам най-накрая поне едни панели. Ето ги панели! А-а-а! Бразилец! Централен защитник! Еми не. Все едно, все пак е информ. Спокойно. Спокойно. Само спокойствие. Все пак е информ. Искам да му видя цената поне. Ако цената му ще е... И то е 20к. Еми, какво? Окей. 22 000 коинс. Аре, Кристиано, нещо от теб поне. Поне нещо от теб да се падне. Ми не е. Никакви флеери този път. Добре, няма да го гледам. Ако е Марсиал, ще бъде много добре. Не е Марсиал. Значи имаме 72 играча в клуба. Представете си каква печалба ще направим от 72 играча в, на трансферната листа. Плюс онези момчета, които ги сложим в клуба. 11 човека. Добре, този път отново е рер някакъв. Но Player Electrum паковете ни пуснаха ни определено добър играч. О, 1000 коинс, мерси много. Йей. Пуснаха ни определено един информ, който струва 20к, което е окей, поне според мен. Не е като без нищо, разбира се, но пък ние не трябва да сме нахални все пак, защото не ми се падна един Канте от там. Rare Players пак ми се падна Канте. Аз съм доволен. Доволен съм за Кантето. Не мога и да не съм доволен, защото все пак това са панели! Коли е това? Швейцарец, бюрки. Не имам смисъл да го гледаме. Просто няма смисъл да го гледаме. Ясна ми е работата. Бюрки е това. Без се замислям. А, Сомер, извинявам се. О, не! Не са панели отново. И нямаме късмет този път определено. Макар че имаме информ, пак казвам. О, Дани Рос. Той е окей. Погледнете какъв пакет ми се падна! Само футболисти! Само футболисти! Това за първ път ми се пада, приятели! Погледнете какъв пакет! От премиум Gold Pack ми се падат само играчи, това за първ път го виждам. Не знам за вас, на вас дали ви се е случило. Чай сме на тази топка, бе. Аз пък имам в клуба пак. Не може да искаме всеки път да ни се падат играчи, но пък замислете се, приятели, ако всеки път от паковете ви се падаха футболисти, по които струваха по 5-600 хиляди коинс, то играта че нямаше да има смисъл и на всеки шаха му се падат такива играчи. Затова, поне според мен, е доста оправдано да се падат по-трудно играчите и от доста пакети да не ти се пада нищо. Аз съм съгласен така да се случва, защото играта нямаше да бъде интересна иначе. Даже изобщо нямаше да бъде интересна, но Rear тука. Еми да. Това ще бъде от този пак опенинг явно. Надявам се пак опенинга да ви е харесал. Последен пакет отварям, за да си запазя малко коин за драфтове, които ще ги направя в епизоди най-вероятно. Така, но рер отново. И да, падна ли се един информ и нищо повече. Но за сметка на това трябва да сме оптимисти, защото ни се падна. Защото имаме близо 150 играча в клуба, което е окей. Което ще ни даде едно... 150 футболиста, това ще ни даде много коин, приятели. Поне едно 100к коин ще е дигнал ме отгоре, но какво се прави, не винаги човек има късмет. Това беше от този пак опенинг, надявам се пак опенинг да ви е харесал. В следващите дни ще направя един драфт, така че благодаря, че бяхте с мен отново. Аз бях Перси армията, чао, до скоро.